на хората говорят, че ти си тъмен летен облак. Добър ден! Аз съм Мария Капон и съм поредният експеримент на BTV. Със сигурност двамата сме пловдивчани, със сигурност ставаме толкова рано, колкото тези в Банкя. И смятам, че се надявам да успея поне мъничко да го заместя в правенето на новини. И после сто беди след теб оставяш. Ще се направя на Бареков днес и ще кажа важна новина, че българските граждани ще получат данъчни облекчения, че ще започне дискусия по това при доказване на 6-дневна последователност почивка в България. Няма разминаване в цифрите. В цифрите трудно би могло да има разминаване, защото се касае до макростатистиката. Тоест, двамата казвате истината. Готов ли сте да си подадете оставката, след като сте си изпълнили мандат? Аз съм готов и го заявих още в самото начало. Разбирам, че това е една много тежка работа и трябва да кажем, че отстрани някак си сутрин, докато пием кафето, изглежда, че някой там си говори, прави нещо. Госпожа Мария Капон е завършила ОПК към математическа гимназия Пловдив и завърши с златен медал. Но така или иначе не успя да го вземе тогава. Времето и пътищата ни разделиха, но сега е заедно и благодаря за това връчваме този медал. Благодаря ви много. Аз работих един час днес в BTV, затова да живеем в по-добра България.